Светът е нов, светът е доста различен и доста опасен. И точно в този свят България е на прага на еврозоната. Трябва ли да се правят резки ходове точно в този момент? Света се променя и една от промените е, че Съединените щати се оттеглят от традиционната си лидерска роля. Това създава вакуум и създава място за Европа да бъде по-привлекателна и за инвестиции, и за ролята си в световната икономика. За еврозоната това е възможност еврото да увеличи своето присъствие в финансовите пазари. Отлична възможност за България да бъде част от еврозоната точно в този момент. И нека да кажем на нашите хора, ние сме де-факто в еврозоната още от преди еврозоната да съществува. С приемането на валутния борд, българския лев се закачи тогава за германската марка. 1999 година, когато се създаде еврото, ние де-факто с това, че имаме валутен борд, присъстваме в еврозоната, само че де-юре до сега не сме част от нея. Защо е важно да сме част от нея? Първо, защото навсякъде по света, в икономиката, еврозоната е разпознаваема. Българския лев, ние може много да си го обичаме, но той не е. Ако искаме да имаме висока инвестиционна привлекателност, като част от еврозоната, ние можем да очакваме нашия инвестиционен рейтинг да отиде нагоре. Това значи повече пари в България, повече работни места. Това също значи възможно по-ниски лихви, защото имаме по-висока рейтингова позиция. Второ, когато гледаме напред, ние искаме да сме с глас в взимането на решенията, които ни касаят. От 1999 година ние нямаме независима парична политика. Нашата парична политика е тази на Централната банка на Европа. Нека да сме на масата, когато се обсъждат решенията за нас. И третото, и то не е никак маловажно. Света е по-рисков, както вие казвате, повече сътресения, повече неочаквани събития. Когато имаме по-голям буфера на еврозоната, ние българите сме по-защитени. Разбирате ли обаче притесненията на хората? Разбирате ли техните страхове? Защото инстинкта е, когато има буря, ти все пак да се хванеш за своето, да откриеш себе си. Аз ги разбирам хората за две неща. Първо ги разбирам емоционално. Левът е част от нашата принадлежност като българи. И затова преминаването от лева към еврото де-факто, т.е. де-юре, защото де-факто ние сме вече там, това за всички нас, за всички българи, за мен включително, това е емоционален момент. Но, когато си мислим за това, което сме наследили от дедите си, които са градили България, то е било да гледаме напред. Не назад. Да гледаме напред, значи ние българите да сме част от света с позиция на сила. Когато сме част от еврозоната, ние сме в по-силна позиция, отколкото когато сме мъничка България сама за себе си. И второто нещо, което разбираме, хората ги е страх цените да не отидат нагоре. И искам да им кажа, не се притеснявайте, това, което показват другите страни е, че да, има спекулативни опити, но когато държавата е на мястото си и удря през пръстите тези, които се опитват да злоупотребяват с доверието на хората, това е временен момент, той заминава. Идвам от Дубровник. Бях в Хърватско преди да дойда в България. Хърватите минаха през нас по този път. Тяхната икономика е много по-силна като част от еврозоната. За туризма огромен бум. Цените не са мръднали от това, което са били преди. Имало е опити на лъжливи търговци. Хърватската държава е наказвала много строго тези опити. Моето пожелание е българската държава да не пада по-долу от хърватската. Но, госпожо Георгиева,
ние бяхме отличниците на Международния валутен фонд. Сега сме единствената страна, която има да влиза в еврозоната. Защо обаче хората не са щастливи от прехода? Нека да си припомним какъв път сме изминали, откакто започна прехода. Стандарта на живота на българите е много по-висок. Ние имаме много по-добри възможности да работим, да живеем където поискаме в Европейския съюз, да работим, да живеем свободно като част от тази нова България. Защо хората не са доволни? Аз виждам две причини. Първата причина е обективна. Света се променя много бързо. И това създава много повече страх, много повече желание, ако може да се върнем в онова спокойно минало, когато живота беше бавен. Втората причина е субективна. Хората винаги искат повече от това, което имат. Това е добре, защото ни води към нови инициативи, но то е източник на това, за което вие говорите. Няма пълно задоволство от това, което сме постигнали. И аз да ви кажа, се надявам така да си останем, да искаме повече, да искаме по-добро, да работим за него. България преди спазваше указанията на Международния валутен фонд. Сега вие, една българка, която ръководи фонда, дава указания на другите. Как сменихте тази роля? Да ви кажа, за фонда за света беше много добре, че именно аз станах шеф по времето, когато станах. Защо? Защото аз дойдох с уникалния опит да съм човек от страна с икономика на прехода и да съм била комисар по бедствията, по кризите в Европейския съюз, точно когато света го удари COVID. Фонда реагира изключително бързо. Ние получихме много добри отзиви. Ние наляхме $1 трилион в световната икономика да сложим под краката на всички държави. Повече от 100 страни получиха финансиране от фонда за стабилизиране. И това идва именно защото аз имам това разбиране за нуждите, които света тогава имаше. Днес тази роля, която фонда има и която аз имам огромната отговорност да изпълнявам, е в един много тревожен свят да държим 191 страни заедно. Да можем да взимаме решения заедно. Да гледаме напред в мъглата, която се спусна в този по-непредсказуем свят заедно и да виждаме по-добре. За мен е много голяма радост, че мога да представлявам България, както знаете от предишните ми длъжности. Аз никога не пропускам възможността да кажа аз съм българка. Как митата на американския президент Доналд Тръмп променят световната търговия и световния бизнес климат? Тези мита създадоха много голяма неизвестност в свят, който така или иначе имаше несигурност. Те доведоха до забавяне на световния растеж, който и без това не беше особено бърз. Ние коригирахме нашата прогноза за растежа за тази година надолу с 0,5% от 3,3% свалихме на 2,8%. Универсално навсякъде в Европа, в Америка, в Азия намалихме прогнозите за тази година. Но най-същественото въздействие на това решение е, че ние сега сме в период на преход от една система, която знаем, тази, която се градеше от края на Втората световна война, към нова система, която още точно не знаем каква ще бъде. Ние знаем, че ще има повече двустранни, многостранни търговски споразумения, вместо глобално решение. Ние знаем, че ще има повече промени, които не идват само от Съединените щати, но идват и от други страни. Какво не знаем? Ние не знаем къде точно
ще се установят Съединените щати след преговорите с другите страни. Към днешна дата ние изчисляваме ефективните мита, които налагат Съединените щати средно на света, на 14%. Да си спомним, преди да започне тази промяна, бяха 2,7 на 100. Значи почти 5 пъти увеличение на американските мита. Дали ще бъде 14% или повече, или по-малко, ние днес не знаем. И не знаем различните страни и региони, къде точно ще бъдат в тази таблица. Това създава несигурност. Инвеститорите не знаят дали да инвестират, потребителите не знаят как да си планират потреблението. Второто нещо, което не знаем, и то е даже по-съществено, е какво ще направи останалия свят. Дали останалия свят ще каже, ние искаме като американците да вдигаме мита, или той ще каже, не, ние всъщност искаме да запазим режим на търговия и даже митата, които имаме сега, искаме да ги свалим. Да си припомним, че преди да тръгнат американците по този път, те имаха ниски стабилни мита в продължение на десетилетия. Останалия свят имаше много по-високи мита, сваляше ги надолу, но последното десетилетие това сваляне спря. Тоест, тази разлика обективно провокира американците да кажат, чакайте, защо ние ще бъдем отговорни с ниски мита, когато останалите не го правят. И когато мине, да кажем, година, 2-3 и ние видим къде сме, тогава, надявам се, ще има повече сигурност и ще има работещ механизъм на търговия, който ще позволи на световната икономика да върви нагоре. Да оставим обаче митата на страна. Искам да кажа на американците, искам да кажа на европейците следното. Ние направихме анализ на регулативните пречки, които съществуват в Европейския съюз в резултат на различните изисквания в различните 27 различните страни. Изчислихме каква е цената на тези пречки, ако я транслираме в мита. Вътрешните мита в Европейския съюз, да ги наречем мита, за стоки са 44%. За услуги са 110%. Европа трябва да има добра сделка с Америка. Но Европа преди всичко трябва да свали регулативното бреме, която тя самата е създала за себе си. И второто нещо, което искам да кажа е, че най-важната тема за света, най-важната за всички нас е как да вдигаме производителността на труда, как да докараме по-висок растеж. Защото днес растежа на световната икономика нисък, дълга на световната икономика висок. Ако ние не можем с заеми да го решим този проблем, можем да го решим само като постигнем по-висок растеж, повече динамизъм. Кой побеждава в търговската война между Съединените щати и Китай? Търговската война до победители няма как да доведе, защото и едната и другата страна преследват своите цели. Те се адаптират към резултата от преговорите. Как се адаптират? Китайците се стараят да изместят повече от своята търговия към други страни и много важно за Китай, те най-сетне осъзнават, че трябва да увеличат вътрешното потребление. Китайската икономика е много по-голяма днес, отколкото беше преди 10 години. Тя не може да продължи да расте само на основата на износ към другите страни, защото другите страни казват, ние също искаме да развиваме нашите икономики, не само щатите. Съединените щати също имат дисбаланс. Техният дисбаланс е, те пък потребяват много, внасят много, те трябва да го решават този дисбаланс с политика вътре в страната. Да намаляват дефицита, да намаляват външния дълг, така че да може американската икономика да може да бъде по-самостоятелна, да я наречем. Така че за мен тази война между Щатите и Китай
тя може би ще доведе до положителни резултати на базата на промяна в вътрешната политика, която ще намали нуждата от бъдещи конфронтации между тези страни. Кой е виновен за това, че думи като либерален, като свободна търговия, като глобален станаха неудобни теми, болезнени теми днес? Аз от няколко години насам говоря за това, че ние прекалено дълго време не обръщахме внимание на последиците от глобализацията за хората, които губят от нея. Когато едно цяло градче се изпразни от работни места, защото фабриката, която е била там, е заминала някъде другаде, тези хора няма как да са поддръжници на глобализация. Ако не обръщаме внимание на по-справедлив икономически растеж, който е основан на това, да, има световната икономика върви нагоре, но тя не оставя страни или общности назад. Ако това не го правим, разбира се, че ще има протест. Накрая едно последно изречение, госпожо Георгиева. Какво разбрахте вие от вашата позиция? Кое движи света? Алчността, парите, заговорът на силните и богатите или нещо друго? Аз ще ви изненадам, може би, с моя отговор, но това, което разбрах от моята позиция, че светът е много устойчив, бизнесът е много устойчив, хората са много устойчиви. Последните 5 години ние минахме от един шок към друг, към трети, към четвърти. И въпреки това, ние не предвиждаме рецесия тази година, въпреки това стандарта на живот по света се качва нагоре. Имаме невероятни перспективи от технологиите, които могат да направят нашия живот съвсем различен от това, което е бил. Тази устойчивост трябва много да я ценим. И ако искаме да сме по-силни, по-устойчиви, как го правим? Държим се за ръце, вървим заедно. Благодаря ви, госпожо Георгиева. Благодаря и аз.